Извинете, тук някъде имахте биосокове с джинджифил. Да, сега ще ви ги покажа. Заповядайте. Плодовете и зеленчуците. Между другото, тествани са за пестициди. Сигурно пакован и без консерванти. Месото е прясно и с проверен произход. Този стикер дава допълнителна гаранция за свежест. Кашкавал от собствена ферма зрял 60 дни. Този колбас е Clean Label, което означава, че е без допълнителни консерванти, овкусители и отцветители. Отлично съотношение цена-качество. Препоръчен от 96% от хората. Ядки! Благодаря ви много. Личи си, че си обичате работата. Аз не работя тук. Никой не продава продуктите ни по-добре от нашите клиенти. Lidl. Верига от любими продукти.